Накрая се върнахме и... Да, в смисъл... Върнахме се. И... Дап, като цяло. Така, purchase a new section using your... Така. Добре, семета в... Добре. Sorry, бродърски, ама... Аз трябва да купя... Това... Отърски. Как се... Аз съм за... Чакай. В устава. Стой са. Значи... Това... Олио Исус. Олио Исус. Ето така. Между другото, хора, абонирайте за канала, ако искате да правя още такива видеа, защото наистина ми помагате така да се развиваме, смисъл. Сори, брат. Мъж, трябва да изчакаш малко. Чакай. Бързо. Майко, че аз да затворя. Да, какво? Айде. Брат, защо идвате само за едно нещо, бе? Вие не сте нормални. О, то вече ста. Супер! Айде, чао! Така. Първо ще направим. Ще вземем мляко. Това е. Ще вземем просто едно мляко. То колко струваше експанда, бе, са ще видя. Така. Добре. Менеджмент. Аха. Добре, ще събера около 500 и тогава ще разширим. Така. Чай прайсинг. О, само не ми каза, че на Билс. Мале. Къде беше това, бе? На менеджер? Да. Заболява много тежко. Но както и е. Добре, трябва да вземе са. Тебе.
Добре. Както ви казах, днес ще експанднеме. Както видяхте от заглавието, може би и от тъмнела, но тъмнела, но реално искам да ви... Добре, може те обективи да ги изключа някакси. Абсолютно не. Добре, да, пак става. Как хлябът също толкова бързо е? Ми отваряме. Какво да правим? Айде, идвайте! Добре, как ще е супермаркет, като буквално, като влезеш има две рафчета и един. Както и да. Това леко... добре. Че спомниш, че няма компютър, си викам. Как? Как? Фу. Какво прави това? Аз нямам идея. Не бе, най-клюста. Не бе! Ето. Моли, това ще струва много. Как 15 само, бе, ти? Ти нещо... я ми ела тук, бе. Добре. Добре. Искам да разгледаме малко. Добре, мапа. Ние отиваме към парка. Мейти Дейри. Тук между другото, мисля, че мога да си вземем някои неща. Съм сигурен. Добре, ще видим. Мале, нямам търпение да карам кола тук. Честно. Айде! О, май... Брат, това кафе го изкупиха, бе. Опа. Така. Айде, идвайте, бе. Мали, хляба ми изкупих. Айде, ще купувате тук хляба, брат. Що правите? Какво? Как бе? Кой да е този продукт? What? Аз дори не съм знал, между другото. Не бе. Десля. Аре, пет, толкова. Мали, изкупих всичко. Бех. Значи. Добре, хляб. Добре. Така. Майко. Добре, сега ще ставим... като ставим вече 600, тогава ще експандаме. След това ще вземем и лицензче. Абе, направо сега... не, Абе...
Добре, сега ще ги разпакувам те и като ги сложа тук. Арамах се. О! Аз верно ли съм взел две, бе? Ева стъпчията. И аз по-скоро съм имал. Като и да е. Аре. Добре. Добре. Ще ли? Како е? Как? Добре. Детка такава. Хора, какво да ви говоря? Честно, не знам. Не знам, просто много ми е яко да играя тази игра. Нека си... 3:30. Мале, аз съм станал... Аз съм излезнал. Майко! Оп. Мале, фи просто. Абе, не ви ли е срам, бе? Аре, те ще ги поизчака. То само ще го изчака. Чао, Бошка. Чао. И така... чай. Добре, се отворих. Добре. Сега. Какво ще направим? Първо... Опа, добре. Така. Значи, трябва да вземе... Чакай, сега ще видим какво ще вземе. Да се взема ли ора влаче. Мале, няма яйца. Добре. Двете кафета, сусу, паста.
Добре. Това. Може и да не ги запомня, ама... Сус паста. Това плюс това и това. Няма да... Овде. Добре. Enter. Така. Добре, колко? Толкова. 4. Добре. Мляко. Добре, тук какво има? Значи, реално не е нужно. С това кафече направо. Това кое беше? Комтет? Не. Нарвал. Това беше. Така. Добре. Така. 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 И така. Сега, какво правим? Експандваме. Не, първо пейваме. Сега не ми се мисля какво ще е. Ето тук. 70 само. Ще става 40. Ама какво да направя? Така. Опа. Менеджмент. Трябва да отиваме лице. Не. Growth. Бум. Готово. Name your store. Добре. Това колко ще ми струва първото, което е? Не. Name. Къде е name, бе? Paint. Не. Къде е това, бе? Къде беше това, бе? Не. Прайсинг. Не. Това е банка, ама няма смисъл да е банката. Добре, бе, брат, къде беше това? То просто не е ли? Така. Оу. Това ме стресна, често казано. Да, но как си смена името? Не, така ще го направя. Така. Така. Фриджовете ще бъдат ето, така. И след това натам. Така. Name your store. Добре, аз ли съм тъпилен, мога да си спомня от къде беше това. Добре, не е от тук. От менеджмент трябва да е. Growth. Ето бе, мака. Entrance. Change entrance. Те са яко много добре. За сега. Трябва да направим. Те неща още не ни трябват. Таблет.
Скейтборд сме отключили. Добре, менеджмент, лицензи. Така, ние сме левел 5. Добре. Отваряме, какво да правим? Арчи, тези хлебчета му хлърсаха отзада, вижда ги. Вот. Бе, те отпред са по-светли, обаче те отзади не са. Не, тук това не е, няма разлика, така. Няма водица, е. Няма вода, е. Нямаме вода. Нямаме вода, бейби. Купувай вода. Мале, тази вода ще... Няма да е скъпа, ама ще е скъпа. Фак 15. Аре бе, що никой не идва, бе? Ало? Така да е. Добре, изчакайте сега. Чакайте, бе, замисля съм. Дай така ще извъна една стинка. Как беше? Така. Аре де. Remove де. Май... Фак. Какво то, бе, бат? И сега гледайте. Бум! Пишете ми какви игри искате като цял смисъл. Ой. Що? Това честно... стани, бе. Това ще го преместа. Найде ето на тук. Е така. А тебе е така. Тебе ще преместя тук. Е така. Че найде е по-добре. I can see the lights. Прати, верно ли? Ма нямаме лота. Аз съм лота, бе. Протичай. Добре, тая се запътила, то се запътил. Тая. Лица. Пам. Аз отиде там. Какво има тук направо? Чакайте сега. Ще изчакате, смисъл. Добре. Виж. Опа. Нищо не сте видяли. Така. Добре, така ста. Така. Да, станахме левел 6. И реално в следващия епизод
Ще си купим нов лиценз, тук ще сложим някакви работи. Абе, следващото видео ще бъде дълго. Ще сложим име тук, всичко ще бъде точно. Като цяло, колко време снимаме? 26 минути, ами да. Още малко. Този ми хареса. Добре, реално ще мине то да ни... Оф, верно ли? Не бе, не. Значи. Еми, затваряме. Пате, какво ти стана, те? Майко. Еми, реално това беше клипа, надявам се ви хареса. Ако така, абонирайте за канала и чао!